Ай. Полецка, гледай какво си. Ай. Така завърти цял кръг. Полецка. Цял кръг въртяш. Полецка. Ай. Върти палчен кръг цял. Поленка само. Толкова до края това. Гледай пред тебе. Ай на тия рачките горе-доле, на тази първата рачка. Ай. Не, нагоре. Нагоре. На къде тебе. Ай. Добро. Добро. Ай, върти един кръг и го укарувам. Ти ли да го караш? Не, бе. Ой, полека. Не е силно. Ой, докъде го добрата, яке го карам, ай. Кажи, ама е лесно. Добро. Стой тук, кочи. Кочи! Кочи, бе. Не ти докаруваш. Ай. Стай улер на средината, стай. Добро, ай, бриши. Бриши, ади. Не го гаси, не го гаси. Она си гаси.